Здравейте, приятели на Кетча, и добре дошли в новия епизод на рубриката Зад въжетата тук в канала Христов Ринг. Рубриката, в която правим обзор на случилото се от изминалата седмица, от 17 до 22 юли. Тя се превърна в истински водовъртеж от емоции, шокиращи контузии, завръщания и изключително напрегнато градене на истории за предстоящите големи събития на лятото, SummerSlam на WWE и Redemption на AEW. Днес ще прегледаме всичко случило се ден по ден с детайлен анализ на най-важните моменти. Седмицата стартира в MVP Arena в Олбани, Ню Йорк, където синият бранд трябваше да се справи с тежки новини. Основният акцент на вечерта беше официалното медицинско състояние на Рия Рипли, за която беше потвърдено, че няма разрешение да се състезава за SummerSlam поради контузия в коляното. Това доведе до стратегическо решение на генералния менеджер Адам Пирс, който обяви матч с Стълби за началото на август, където ще бъде коронована временна шампионка при жените. Ход, който раздели мненията на феновете между реализъм и ненужно усложнение. В главното събитие видяхме титаничен сблъсък между Коди Роудс и Гюнтер, който обаче завърши без победител. Гюнтер демонстрира своята традиционна доминация, но намесата на Сами Зейн и CM Punk превърна мача в пълен хаос. Пирс постави огромно условие за Saturday Night's Main Event. Ако Гюнтер и Зейн победят Пънк и Роудс, матчът за титлата на SummerSlam ще стане Fatal 4-Way матч, фатална четворка. Извън това, Тифани Стратън и Джейд Каргил си подпечатаха местата в матча с Стълби, като Каргил отново влезе в конфликт с Шарлот Флеер, което подсказва за грандиозен сблъсък в близко бъдеще. Събота беше, може би, най-натовареният ден в кетч календара от началото на годината. Saturday Night's Main Event, завръщането в легендарната Madison Square Garden, беше белязано от изключителна баскетболна атмосфера, като шоуто беше почти реклама за Ню Йорк Никс. Вечерта започна с шок, когато групата Fatal Influence, Фалън Хенли и Лейни Рид детронираха Пейдж и Бри Бела, слагайки край на тяхното царуване при отборните титли на жените. Лайра Валкирия победи Бейли в изключително физически матч. Лайра пострада с разбит нос рано в срещата, което само засили нейния обезумял образ. След матча тя не спря и атакува Бейли върху стоманените стълби, което е радикална промяна от досегашния й образ. CM Punk и Коди Роудс успяха да запазят своя матч 1-1 за SummerSlam, след като победиха Гюнтер и Зейн. Решаващият момент беше намесата на Ник Аудис, който коства победата на Гюнтер, циментирайки враждата между генералния менеджер и The Ring General. Вечерта завърши с странен сегмент с участието на Роман Рейнс и звездата от NBA Джелън Брънсън, прекъснат от Сет Ролинс. Докато WWE доминираше в Ню Йорк, AEW градеше основите за Redemption в Бостън. TNT титлата, Кевин Найт защити TNT титлата срещу AR Fox в матч, изпълнен с иновативна офанзива на Collision. Стилът на Оспрей. Уил Оспрей победи стария си приятел Адам Брукс, но матчът завърши по брутален начин с побой от удари в тила на Брукс, след като той наплю Оспрей, ясен знак за пробуждащия се убиец в Уили Голд. В емоционално промо Мерцедес Муне, пред родния си Бостън, заяви, че не я интересува коя ще излезе с титлата от Redemption, Текла или Уилоу, защото на All In тя ще бъде тази, която ще си тръгне като шампионка. В Мексико Рей Мистерио направи няколко големи съобщения, включително турнир за определене на нов латиноамерикански шампион поради контузията на Хиходел Викинго. Хиходе доктор Вагнер младши стана първият финалист в турнира. Между другото имаше и SummerSlam кик-оф шоу, на което стана ясно, че Гюнтер ще се бие срещу Ник Аудис на SummerSlam. В понеделник в Детройт първична сила се фокусира върху психологическата война преди SummerSlam. В един от най-интригуващите сегменти Соло Сикоа предложи на Сет Ролинс да бъде неговият щит срещу Роман Рейнс. Сет, макар и скептичен, обеща да помисли, което добавя нов слой в историята на бившите членове на щита. Владетелят Оба Феми продължи своя поход на унищожение, прегазвайки Джейди Макдона за скромните 54 секунди. Феми изглежда по-уверено всякога преди третия си матч с Брок Леснар, заявявайки, че той вече живее в главата на звяра. Любимецът на феновете Джо Хенедри постигна победа над Доминик Мистерио с помощта на Дан Хаузен и Ию Скай, която се погрижи за Лив Морган. Джейкъб Фату победи LA Knight в тежък матч, завършил с традиционното надмощие на Bloodline, което някои критици вече намират за леко изтъркано.
вторник вечер в Орландо NXT беше посветена на Heatwave. Тони Дианджело, донът на NXT, запази титлата си в брутална улична битка Street Fight срещу Нарако. Веднага след края на матча Майк Сантана направи своето шокиращо завръщане в WWE, изправяйки се лице в лице с шампиона и поставяйки своите претенции за златото. Интересното е, че не му споменаха името, така че ще видим дали ще му запазят името Майк Сантана или ще го сменят. Джейда Паркър победи Наталия, след като Тия Хейл хвърли кърпата от името на ветеранката, ход, който предизвика вълна от недоволство сред феновете заради начина, по който изглеждаше Нати. Лола Вайс предизвика Кендал Грей за матч в стил NXT Underground на 4 август, което обещава да бъде едно от най-твърдите изпитания в женската дивизия. AEW Dynamite, последния преди Redemption, шоуто в Нешвил, беше Go Home епизод, който трябваше да финализира всичко за неделното pay-per-view. В главния матч Кени Омега, Уил Оспри и Джон Моксли победиха триото на Брайан Кейдж, Хечисеро и Джейк Дойл. Матчът обаче беше изпълнен с вътрешно напрежение. Омега и Моксли влязоха в пряк физически сблъсък след края на срещата, а Оспри изглеждаше разкъсан между двамата. Кевин Найт отново блести. Шампионът на TNT победи Дарби Алън в откриващия матч, който беше определен като един от най-добрите за годината в телевизията. В края на вечерта Найт дори атакува Омега с колана си, оставяйки го кървящ и изпращайки мощно послание преди матч им за световната титла. В сегмент, воден от легендарния Мик Фоли, Текла и Уилъл Найтингейл си размениха остри думи. Текла заяви, че Уилъл е отрова отвътре, докато Уилъл нарече Текла фасада. Сегментът завърши с физическа саморазправа, при която Уилъл взе превес. Джей Уайт направи успешен сингъл дебют след завръщането си, побеждавайки Кларк Конърс, въпреки че беше атакуван от Дейвид Финли след гонга. Тази седмица ни показа две коренно различни философии. WWE залагат на дългосрочни планове с фракции, които понякога изглеждат повтарящи се, но успяват да създадат моменти на спорт център. От друга страна, AEW разчитат на невероятно качество на мачовете в пръстена, за да компенсират понякога по-слабото изграждане на историите. Контузията на Рия Рипли променя изцяло ландшафта на женската дивизия в WWE, докато в AEW всички погледи са насочени към Монреал и турнира Redemption. Въпросът, който остава е: могат ли Омега, Моксли и Оспри да съществуват заедно, или ще видим имплозия още тази неделя? Това беше обзора на изминалата седмица за рубриката Зад въжетата. Не забравяйте да се абонирате за канала Христов Ринг, да ударите лайк бутона и да споделите в коментарите кой момент от тази седмица ви шокира най-много. Чакаме Redemption тази неделя, ще видим другата седмица и SummerSlam. Още тази вечер, следващото разбиване, ще видим какво ще ни предложи, на къде ще ескалира враждата между Ник Алдис и Гюнтер, CM Punk и Коди, двама фейсове ли ще видим на SummerSlam. Предстои това също да разберем, тъй като до момента двамата изглеждат като бейби фейс, което ще бъде меко казано странно. Ще видим как ще доразвият историята. Тази вечер имаме разбиване. Утре ще следим за Triple A, в неделя Redemption, понеделник първична сила, вторник NXT, сряда Dynamite, събота имаме Collision. Така че следващата седмица, най-вероятно в четвъртък, ще бъдем с следващия обзор зад въжетата тук, канала Христов Ринг. До скоро!